I don't need a brother. Пускай ги, Сашко. Пускай бита, Сашко. Абия. Пускай бита, Сашко. Няма да го преработвам този клип. Браво на вас. И поздрави за най-добрия диджей. Да. Благодаря, благодаря. Браво на Сашко. Йеее! Дай го на този скример. Я някой да го... Сега си спомням за оная Лиля, дето влиза в средата на някакъв репортаж и някакъв Асан! Асан! Майко без джамове останахме. Аз къде влизам, бе? Асан! Напред, Мьортъре, не брат, по пътя си карай. Оле! Изобщо не е бъгъл. Назад, назад. Аз къде съм, бе? До мен. Оле, Калино. С жена ми сме отзад. Не пипай кръче. Не пипай там. О, не! На О, нинджата сега ще и ми- се препа, докато стигнем, бе, хора. Мьорта лекар е по-бавно. Така. Браво на момчето. Песи. Песи. Я дай коланце. Ето. О. Още гладка кожа. Искам дали аз да го преработвам този клип. Веси, сложи ли си колана? Я опа на Къв колан, нека се търкаляме из колата. Точно така. Аз не обичам. По-рязък да влизам. Отгоре, отдолу, отляво, отдясно. Не ми пречи. Лами. О, Мьортъре, върни се, гледай напред, брат. Ама се. Ангеле, леко, като бараш, че гледай го. Пипа тръчката, не виждам инфестейшн. Кой пипа Не, тръчката, бе? Аз пипам сливата, ти не знам за какво. Ой, бягай! Откъде дойде този блата на пътя нямаше? Телепортира се в нас направо. What? Но се телепортирах, брат! Заклей колата! Какво стана? Заклейте ме с колата, какво стана? Как те заклея? Само видях таймера. Ти не можа, бе. Тя беше от другата страна. Аз съм от дясната страна, тръгвам да излизам и ти в този момент забиваш колата в това. Къде да те знам къде си? Кит в тази кола, Мьортале. 4 врати, знаеш ли я тази работа? Добре, оцелях. Най-хубавото е, че Нарса много обича да вика. И много ми харесва. Много Тя да не вика на правилните места за това. Ма какво значи ни вика на правилните места, бе, брат? Може ли да ти си си купи капчетата страните? по-полека ти си капчетата. Ми, окей. Добра стратегия, само гледай да не Някой запалиш ще колата, бъде брат. набит. Някой ще бъде набит и няма да бъде Аре, Веси. аз. Не, Няма е вест. аре, Лекс, скок, Лекс. Идвам. Чакай. Не ме блъскай. Падам. Ау. Чакай, Алекс, ще те блъсна за малко. Спри да ме блъскаш. Защото ми е много лошо. Блотър. Не. I need a breather. Човек, имам нужда от инхалатор. Чакай! Какво значи? Качвай се, аз не мога да стигна. Давай, бързо. Газ, напред, назад, наляво. Тук пак. Не оттам. Оле. Не искам да умирам. Не ме сваляйте от колата. Не! Да фак? Motherfucker. Добре, че сложих колана. Аз от примятане от ляво от дясно не мога да сложа колана. Добър ден. Човек, какво сърце ще бим? Мамата си джаза е работата. Как ще влезем? Чакай да отворя вратата. Дуро, шефе. Аре, влизай.
трябва да блокирам вратата. Ами даде. Така. Сега ви като слезете, Аз не трябваше да затварям вратата. За кочо. какво е затвори, бе, брат? По навик. Откъде дойде това зомби? Ало! Тази стена за нищо я нямате. Да живее варненски акцент. За нищо я няма ти. Не. Още някой зо... Човек! Не се спанвай! Ако обичаш. Спанваме ги от тавана, човек. What? Откъде то? Лекса, спри. Ферала, вземи, куче. Ето. Отидето. Ей, събудихме това. Отгоре. На кого му пука? На мен. Качвай с Алекс. Аз съм кажи речи качена. Не на капака, не на капака. Не. Не. Знаеш кога, аз ще стичам в обратната посока. Фак! Не! Лекс. Няма проблем. Елана Няма проблем. Ама, Аз съм реален феномен. Няма, карай, аз тичам. Ама- Тичам като вятър. Ето. Лекса, 102 те гонат. А, ти си тук? Да. А? Не пипайте. Любимеца. Благодаря. Добър ден. Айде. Благодаря за помощта. Ейте. Не. Вземи този меч. Трябва да се качи. Трябва да се качи. Не искам да умирам, но най-вероятно ще. Нещо притича. Ботър ще да... А, не глупости. Перо не Перо мога ще да- да е. Не. Перо ще да е, не ме пипай. Ти се шул. Чай, че положението е живот или Мама. смърт? Мамата си джаса е работата на мен. Тъчно да. Към мен, не влизай вътре. Учти, браво е. Добре, върши, браво. Не може да съм толкова крива. И да съм с единия крак долу. Не, не. Go for the head, ама като съм крива на мастия. Това не е присъщо за мен, човек. Аз по принцип съм един куршум, една глава. Какво се случва? Да, аз се целя в главата, тя не се пръска. В смисъл, продължава да си крещи. Нещо ми заби. Не знам какво ти е забило. 3 зомбита се пръснаха, защото... Мамата си джаса! Ай, Не? Да, благодаря, много благодаря. Жив и здрав, прекрасно си мил. добре, пак заповядаш.
Абе, веднага. Тоест, То голи къде падам. аз ще трябва за малко да такова, обаче, за малко да бъда Африка. Не знам дали ще бъдеш АФК, обаче Алекса ще да спътъхне на прекалено много моменти. Жива си. Скочи, де! Ма тази ограда ти е по-ниска от колената, жена, смисъл, просто прескачаш.